Възстановеното планинско село Нимфело, известно с каменните си къщи и резервата за спасени мечки в близост, посреща туристи от близо и далеч. Основните посетители за сега са от самата Гърция, но селото постепенно добива популярност и на чуждестранните пазари, като място за отдих сред природата, наситено с много история и съхранен гръцки чар. Нимфело се намира на 1350 метра над морска височина в подножието на връх Вици в регион Западна Македония. Къщите за гости и малките хотели са красиво разпръснати из селото, а местната кухня предлага наслада и за кулинарните ентусиасти. В близост до Нимфело се намира природният резерват Аркутус, където намират убежище спасени мечки и други диви животни. През 19 век селото е било оживено и гъсто населено. В него са живели предимно власи, които са водели по-скоро градски начин на живот. Селското стопанство не е било развито. Занимавали са се с търговия, производство на тютюн, обработка на злато, внос и продажба на египетски памук. През 20-те години на 20 век обаче голяма част от младите се насочват към големите градове и селото малко по малко се обезлюдява. Двете световни войни и гражданската война също карат много хора да напуснат региона в търсене на по-добро препитание. През 80-те години обаче група хора, водени от бизнесмена и политик Янис Ботарис, който е родом от Нимфело, започват проект за възстановяване на селото и превръщането му в привлекателна туристическа дестинация. Янис Истридис, собственик на един от хотелите в Нимфело, Ламоата, коментира в интервю за Bloomberg TV България, че местните жители съхраняват духа и бита на селото и се стремят да привличат повече туристи от Балканите. Да видим повече. Кога е построена тази сграда и каква е нейната история? This building to Mr. Yanis Boutaris started to build it. Строежът на тази сграда е по инициатива на Янис Ботарис. Той започва около 1988 година. Това е част от един общ проект за възстановяване на Нимфело и за вдъхване на нов живот на селото, защото заради икономическите кризи в миналото тук бяха останали само няколко души. Because of the economical crisis at the past. So Mr. Yanis Boutaris, because Yanis Boutaris, който е родом от това село, започва с проект за реновиране на центъра на селото. След това построява тази и още няколко къщи за гости, за да осигури места за настаняване на посетителите. Това се случва в края на 80-те години на миналия век, но той спазва старите модели на строителство от историята на Нимфело. In the same way, like the old big houses of Nimfeo, and with the help of his wife. С помощта на съпругата му избират много от мебелите в тези къщи от антикварни магазини в Солун. Те избират тези мебели за всяка отделна къща спрямо проекта за обзавеждането й. Придават им онзи стил на старите къщи в Нимфело. And they give this style of an old house of Nimfeo. Колко стаи имате във вашата къща и колко други къщи за гости има в селото? Here we have only 8 rooms because you can build very big building. Ние имаме само 8 стаи, защото не можем да строим големи сгради. Селото по закона в Гърция е традиционно историческо място и има някои изисквания. Не може да се построи огромен хотел с 50 или 100 стаи. Ние спазваме този закон. Имаме около 10 къщи за гости в селото и капацитетът от стаи е около 300. Of beds is about 300 beds we have. По колко посетители имате годишно и кога е високият сезон? The problem is that when we have holidays in Greece. Проблемът е, че когато имаме празници в Гърция, Коледа, Великден и други, търсенето е огромно. Например, за Коледа всичките ни стаи са резервирани още от август или септември. След това е трудно да се намери настаняване тук. Но в останалите периоди от годината нямаме много клиенти. Пълним се за уикендите. Много малко хора ни посещават от неделя до сряда. Но защо е така? Това място и околностите са магически. It's magic. We love the place. That's why we live in here.
But the place is famous only to the Greek people. Магическо е, да. Обичаме това място, затова живеем тук. Но Нимфео е известно само за хората в Гърция. Чужденците нямат представа за нашето място. Когато говорим за Гърция, те се сещат за островите, слънцето, морето и пясъка. Но както вие знаете, защото сте от България, ние имаме и прекрасни планини на Балканите. Ние сме горди, че възстановихме селото и вярваме, че имаме едно от най-красивите села в цяла Европа. Как планирате да привлечете повече туристи за по-дълго? We start the last few years day by day to make some schedules. В последните години започнахме да правим маркетингови планове за цялата област. Но е трудно и ни е нужно време. Работим постепенно и се надяваме, че следващите години ще имаме повече чуждестранни посетители. And we hope that at the next years we'll have more foreigners.